Здравейте, приятели! Това е последната ни среща за месец април. В дните на великденските празници искам да ви пожелая здраве, благополучие и добри бъднини. Да е мир и любов около всички нас. В следващите минути ще се опитаме да ви заредим с много приятни емоции. Ще го направим с песни и танци с помощта на изпълнителите, които ще видите сега. Днес в Балкан Фолк ще започнем с изпълнение на танцов състав Празник към община Сандански, фолклорно трио Влига от град Дупница и представителен фолклорен ансамбъл Слав Бойкин, град Раковски. В края на предаването ще ви припомним четирите песни от класацията за април 2019. Сега, приятели, е време да видим и първите изпълнения за днес. Те са на танцов състав Празник от град Сандански. Формацията работи към общината в Южния български град, а нейн ръководител е Михаил Митрев. Полъх от перина и шопски танц са двете изпълнения, които ще звучат и ще гледаме сега. Остана да ви кажа само, че това е вице-националният шампион по фолклор за 2018.
това е така най-голямата награда, която печелиме, която съм печелил до сега. Всички са много щастливи от факта. Аз като ръководител съм така най-щастливия от всички, защото положихме доста труд, за да дойдем тук. Подготвихме се така много добре. Постоянно бяха ангажирани, за което в момента е резултата всъщност. И всички сме много щастливи от факта. Кога е създаден състава? Състава е създаден 2004 година. Даже тук има още от създаването на състава, момчета и момичета. И вече 13 години така се опитваме да съхраняваме фолклора най-вече и така да покажем нашите възможности. Какъв е интересът в Сандански към народните танци? Ами в момента е голям интересът и най-вече и от по-малките дечица вече се връщат към залите. Така преди 4-5 години си направихме един експеримент и ги взехме от по-мънички 5 години, 4 години и половина и всъщност се оказа, че ефектът е доста добър, защото знаете, вече днешната младеж, така тази възраст, са доста по-напред и има много желаещи. Състава в момента е от 180 деца, които са на 4 възрастови групи, от 5 до 18. Това е най-големият състав. Те са от 8 до 12 клас, имаме и студенти и така. И пример за по-малките. И пример най-вече за по-малките и така те се стараят всъщност за този пример. Нека да кажем на зрителите с какви танци успяхте да спечелите тази награда. Значи първите ни два танца бяха Тъпани и Полох от Пирина. Те са си типично от нашия си край, Пиринска и Пиринска фулкорна област. А третия ни танц беше Шопски танц, Шопска фулкорна. Така най-се гордеем с всъщност първите ни два танца, които са ни така на сърцето. Участие в чужбина имали ли сте до сега? Имаме участие. Миналата година ходихме в Русия, в град Брянск. Това ни е така най-пресното. В Полша сме ходили, Албания, Гърция, Македония. И се надяваме да продължаваме след така напред и в други държави всъщност. Благодаря ви за това участие. Искрено ви се радвахме. Пожелавам ви успехи в крайното класиране на шампионата. Резултатите ще излязат на 19 май, последния ден от фестивала. До нови срещи. Нека сега да чуя как се радвате. Thank you.
Приятели, сега предстои да чуем изпълненията на трио Авлига от град Дупница. Райна Христова работи с формацията, акордеона, Иван Наумов. В следващите минути ще видите изпълненията на триото Рени, Йоанна и Диана по време на Световната купа по фолклор 2018. Да им се порадваме от сърце. Стояне, сине, Стояне, оди ли мама на тлака? Стояне, сине, Стояне, оди ли мама на тлака? Оди ли мама на тлака? Седе ли до гьозе у добра? Оди ли мама на тлака? Седе ли до гьозе у добра? До добра мамо седея, два ми навакли овчара. До добра мамо седея, два ми навакли овчара. Я се доходих по седах, он има нога ги постъпнах. Я се доходих по седах, он има нога ги постъпнах. Като си мамо поседнах, така си мамо позаспах. Като си мамо поседнах, така си мамо позаспах. Много са дявол момите, набутали ма в главните. Много са дявол момите, набутали ма в главните. Че си изгорих, прогорих новите свински опинци. Че си изгорих, прогорих новите свински опинци. Дънцето на потурите и на калпака ширитя. Дънцето на потурите и на калпака ширитя. От кога съществува Авлига и защо се нарича така? Ами аз в фолклорното трио Авлига съм от 2012 година. Триото беше създадено една година по-рано, постъпих малко по-късно. Главен виновник за името, мисля, че има ръководителката Райна Христова, която е тук. Групата съществува от 2011 година. Винаги сме три изпълнителки и един музикант. С какъв репертуар тази година се представихте тук? Предполагам, че за всяко участие подготвяте нови песни. Нови песни за всяко едно участие, с акапелно изпълнение на шопски песни. Това е нашия регион и ние с тях се представяме. Къде вземате песните? Толкова много песни вече имате в репертуара си. Ами, издирваме ги от различни източници, от жени. Рени има така задачата да ги издирва, тя ни запознава с тях, рови се от плочи, от стари записи. И общо взето така издирваме. Я не мумея. Я.
рано пине соко, я не момия. Време е сега да се върнем към танцовия фолклор, да го направим с помощта на представителния фолклорен ансамбъл Слав Бойкин от град Раковски. Изпълнителите се представиха отлично. В следващите минути ще ги гледате на сцената на световния шампионат по фолклор. Изпълнението им беше част от конкурсната програма.
от 27 юни до 7 юли 2019 година бъдете част от 11-ти европейски шампионат по фолклор Еврофолк, ежегодно провеждан в едни от най-красивите селища на българското Черноморие – Несебър, курортен комплекс Слънчев бряг, Бургас, Поморие, Свети Влас. И тази година фолклорната надпревара ще включва образци от съкровищницата на европейския фолклор – класни и завладяващи изпълнения. Благодарна публика, престижни награди и телевизионна слава очакват най-изявените участници. 11-то издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк ще се проведе под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, официален партньор на ЮНЕСКО. Заповядайте! Приятели, за последен път този месец ви припомням четирите песни, които участват в класацията ни Песен на месец април. Гледайте и слушайте много внимателно. Oh,
така, нямате много време да гласувате за песента, която ви харесва най-много. Направете го на телефон 062 62 34 64. Може да ни пишете и на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Третият вариант за връзка с нашето предаване е в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Сега ви казвам довиждане. До следващия път. Тогава срещата ни ще бъде през май.